гледате, аз съм Гетман и ще покажа Майнкрафт, седмицата на Стив и започваме с не с Iron, но с Diamond Kicker. Чакай. Така, 5 предпаза, Diamond Sword, 7 предпаза, магичен Diamond Sword, 7 предпаза, Cobblestone Kicker и меч, Cobblestone меч 5. Така. И започваме. Така. Сега да кажа и пак да ги върна обратно. Но може това е нямам дърт. Ще да го направя това. Ще имам много дърт. Нямам това. И така. Така там мога дърт. Така вчера там. И събрал малко дърт. Така. Сега ми се взема с чупи. Малко дърт да съберам. Така. Камъни. Стопай газ. Soundtrack. Sekarang mau Cobblestone. Mau Cobblestone. Kabel. Beli video. Така. Много казвам. То няма касета, няма зомбите скоро забия. Какво ви казвам? Аз викам да спирам епизода. Най-мъжно. Той ми да слегна и после ще изляза. Мога да направи нещо като видите. Трябва да направи нещо като видите. Сега това да нещата. Няма факли. Ич няма факли. Няма факли. Факли. Дай чукай. Няма факли само. Там и столчик. Столби. На столчик. Няма ми стига.
Не готово. Така направих сменичката. Оф, тъпък. Много тъпо ми. Не мога да спа. Не изляза зомбите. В този епизод няма да бия зомбите, в другия епизод мога да бия вече. Така. Да спирам епизода. Така, и това беше Майнкрафт седмица на Стив, епизод първи, сезон 1. Коментирайте и разказвайте, например, коя игра да играем, кой сървър или с играчките по снимане. Например, ако снимам нещо да ви показвам, например, защото аз съм Games, означава игра, значи например, казвате коя игра да играем на Lego или други работи, кой сервер да играем или на Нехуд ми кажете сервера или пак има един готен сервер, какъвто си искате сервер и това беше от мен, Get000, очаквайте епизод 2, да ви казвам, коментирайте, кивайте ми го ако искате. И това беше. Аре, чао!